Начало, моля. Добър ден! Добър ден! Милчо, дай едно, ама гледайте от истинското. Как я караш? Бива пешо, не се оплаквам. Имам бая работа днес. Половин село е в кръчмата. А ти как си? Как да съм, бе, пешо? Моята бена се вика, се кара. Отивам при животните и какво съм правил там? Отивам на лоза и не било закопаене. Не може да и се окочи. Както гледам, пак нещо нарежда. Ето я идва. Сетих се нещо. Само гледайте. Това е ново. Това е някакво въведение. Това е нова. Добър Сега ден! Пена. Дал ти Бог добро. Знаете ли коя е тази Бена? Дето има хубав и умен мъж, а се кара с него. Видях го на нашата воденица. Па той е много добър човек. Ако тая Бена не си уважава мъжа, всяка жена ще го вземе. Една дума да река, веднага при мен ще дойде. Аз съм Бена, аз съм тая Бена. Ти по-скоро си отива откъдето си дошла, че като хванат училката. Чакай, бре жена, аз само такова. Няма такова, няма онакова. Аз мъжа си не давам. Това исках да чуя, бре жена! Петре! Бено! Цялата сценка са и ти не бях го виждал, бе. Това е новина. Браво, Марти. Сега другото. Другото, да. Другото, което е за там как си ике. Ели, пусни на ново клип. Да, тя не е спряла да те снима. Аз снимам. Добре. Ти се занимай с твоите работи. Сике, да те питам нещо. Не, че ми е работа, ама тъй се говори и селото. То аз не съм чула, ама питай. Може да зная какво има. Не обичам как ще да се бъркам в чуждите работи, ама има едни жени, като стана папушина, седя си от дома, плета чорапи, гледам през прозореца и виждам стана. Дин, пак при доктора отива. Цяла година зъби прави. Какви бяха тези зъби и какво беше това чудо? И по непцето и да бяха никталин. Пак до сега ще да са поправени. И аз виждам как отива, ама смееш ли да попиташ? Като отвори една уста, като ханджийска порта. Не може ги затвори. Как е си като браво? Браво! Браво, Зая. Така е само чуто. Той не го е работил, той само е чул. Да, как е си. Марти? И коронния номер сега. Кое е сега? Жена, бе, брат. Жена, бе, братче, жена! По цял ден викал, думва комшийките и мами чуждите кокошки да снасят в нашия двор. А вечер, като се тримере, кълне, докато излепната. Браво, Зая. Има още една. Няма нататък. Не спира. Знам. Забрави ли? Нищо, спокойно. Ти взе да тупаш много по табуретката и търголя. Още ли си вътре? Ставай! А той от друга пиеса, бе. Това е нещо друго. Нещо друго е. Нищо. Трябва да дължи на Хамлет. Дето казвам, че трябва да са, че са отрови, че са от такова, дето ял. Чакай, бе, жена! Само да си изпия ракийката. Разсея се. Той номер не си го изпълня. Айде, дай Черно море. Черно море! Ангел и Мойсей. Ей, чичмо, я покажи как се прави, братчето ми, аря малко. Аз работих в транспортер. Да, изкарам коротере, я мокни, бе. Аз не работя в транспорта, аз съм държавна порта. Наследствие от порта, наследствие от курорта. Джапанки, ланци и цигански танци. Абе му, на морето е пълно с какво? Шешелданци, кебабчета и захарни петлета. Абе, вие ли сте от ексактор, бе, момчета? Черно море,
Много е добре, слънце пече, още по-добре, а ние двамата тасачо пием какаве. Щеп, ду, Черно море. Много е добре, слънце пече, още по-добре, а ние двамата тасачо пием какаве. Не мога спра. В джоба шуми дрънкат стенки и бомбонки. Паспорта си го дадо за чист маратонки. Морско такси, парите ми избича ми вика. Ай човек до хотела там нали телевизор, приказка, маска, кодрено, ще сказа светля в джоба с отиене нова мода. Черно море, абе екса си евре, шакра къде, аре кой откъде? Изпради ми паспорте, аз изкарам корокте, друг от брат другото. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, а ние двамата тасачо пием как кафе. Не мога да спра. Ръжишките горе бе. Китара. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, а ние двамата тасачо пием как кафе. Не мога да спра. Черно море, много е добре. Може ли малко Майкъл Джексън? Още по-добре, а ние двамата тасачо пием как кафе. Не мога да се запрем, бе! Това е финал. Дай Майкъл Джексън, малко и край. I'm bad, Your bird is mine, or take a rice. You know a feast, looking right. I'm letting you on a French of mine. You dirty, Shamon, you. I'm letting you on that rain. You know a fur, legged. En de steeds daar is Devin, en de steeds dat je de moe. Hoe dat je ze gaven up in, just like daar is Juk en Gaza you know it, you know some you know it. Oh, who's bad? You. Нямам думи. Някой друг да ме Ама без да викаш. Завършен.